Какво правиш? Махана беби, пробвам се да се снимам. Но нещо не ми се получава. Защо? Къде да знам? Така са хили. Айде снимай се. Добре. Готово. Те да снимам ли? Добре. Чакай. Хей. Ти правиш видео, видях в огледалото. Да. Изобщо. Маха. Аз се виждам. Не съм ли яка, бе, пич? Супер. Бич. Значи, първо... Кичура ми се вижда. Ехо, кичура. Ето го. Да, след да за кичура. Всъщност аз съм. Къде ми е кичура? Ехо. Да, тук някъде. След къде е? Значи, първо оправяте си косата. Второ, с Викито си купихме... Чакай, има лифчета. За очи. Да. Който се е махнал това. За очи. Така, после, шурта идея, очила през зимата. Вау! Беше на бебето идея. Да. И второ, беше ми много студено. Бяхме на кино с Кристофър за рождения му ден с 10 евро. Уау! Нали, през цялото време. Кавички. Снимай. Ехо, снимай. Дръж си го малко. Добре, не мога да си... Така, беше ми много студено и реших да си купам. Ето тази... Много яка шапка. Шапка. Много яка, много макив. Не се очаква да го пада. Да, бъде яката шапка. И Иван не беше с нас. Да, бе, супер, за първи път. Това не трябва да го показваме на него. Не беше с нас, да. Иван. Ходихме да ядем дюнери. 20 часа си правиха. И в момента сме на туалетната на един хотел. И дискотеката е до нас. Леле, колко странно. В момента е някъде 8 часа. 8? Сериозно? Какво правиш, бе? Чакай да те снимам. Чакай да ти направя зайчета. Каква си сладка. Мал. Чакай да е. Очилата! Пръска. Оле, на банка какво направихме? Ужас. Ойра, няма някой бъде. Моля те се, тук не го прави. 2 минути клипче. Вижте на мен как ми седи шапката, ужасно е. Клепнала. Не ми се виждат очите. Да, клепнала. Добре. Защо имаш такава глава? Добре, обичам се. Добре, дръж телефона малко, снимай ти го. Здравейте. Аз не се виждам. Шапка. Но вече не ми е студено, защото кака Пипка си купи една хубава шапка. Мерси магазинче. Ще ми спаси живота от някакво тъпо нападение от вятър и сняг. Големия сняг. Мерси очила, защото ми предпазвате очите. Вижте какво направихме. Чакай да ти свърши шапката. Хайде да тръгваме с колите, из паркинга. Из паркинга, вика. Служи се, да снимам. Вземи си тайста. Ето тайста, ето ги. Дай последно да направим една снимка с едно. Все едно, че правим снимка, де? Да, снимката ето е. Да, и... Фирти. Да. Не, фирти, отиваме. Машинката за сушене. Защото ще снимаме паркинга. Ехо, това е най-якия паркинг на света. Хора! Това не е ли фравасмото? Биби! Гледай, спусна си очилата тъп. Добре, си мога да се видим. Чакай, бе, нещо се разходим. Колко е часа? Не знам. Сега ще ти кажа, чакай. След малко ще ходим в къде. Защо така ми седи, виж? Без 20 ще ходим след малко. Защо така ми седи? Откъде да знам? Смешно ли е? Супер. Кажи ми. Откъде да знам? Супер си е, бе. Ако се виждаме изобщо. Да. С най-яките кецове и най-яките пантовки. Вики, покажи си пантовки. Да, чакай на слънцето. Ето и пантовките. Ето ги моите. Или са най-яки, айде.
Fire Rock. Добре, стана вече 9 часа. 9 без 20. Нали знаеш нашето време. И да. Ето табелки. Някакви мега странни. Това може да го качим в YouTube. Ой, колко сме умни. Гледай. В YouTube? YouTube. Най-известните. Не, смисъл. В YouTube имам само едно. Ти добре ли си? Това е хотела, бе, човек. го разгледам. Чакай, това може да се отвори. Излизай. Къде? Какво е това? Бягай. Бягай, бе! Това е боя, бе. Шеги. Бас яко, какво е това? Абе, махни ми се от ръчката, бе. Добре. Вики. Намерих огледал. Намерих ми нещо, което ми хареса. Каза, че ще дойде някой управител, ще ни изгони. Тук, бе. Аз се излизам, отивам в магазина. Храща. Ето е Викито. Излиза от Теда Овайса. Супер. Да. Сега ще ходим неизвестно къде. Хайде да се възьмем някакви яки колички. Трябва стотинки, колко пари трябват? Не знам. 1 евро, да. Аз имам. Абе, бягай, бе. Хайде, бе. Сега не ми се занимава студено. Кой филм гледахме, В кой тези всички филми бяхме? Аз ще търся пари. Ще търсиш. Ще намериш. Обещавам ти. Чакай да те поснимам. Ето Викито беше в този хотел. Зачистихме обувките, да. Прекалено странно. Едната обаче. Някакъв чичко. Чай да се снимам като за последно. Не, искам. Готово. Отиваме в казиното, защото... Тенгелман. Това работи, хайде да влезем да си купим нещо. В магазина ли си? Да, хайде да си купим. Не, от тук, бе. Ausgang. Какво беше тук? Изход. Айде. Що ме изход? Eingang е вход. Eingang. Супер, хайде да си купим едно яйце. Очилата, махни очилата тук от мен. Чакай. Какво е това? Не пипай. Какво е? Това е много гадно. Супер гадно. Има го как забравих да влезе. Хайде да си купим киндер яйца, да видим какво ще ни се падне. Да, айде. Те са до касата. Смисъл. Ела да минем през сладкото. Не, тук бяха ракиите. Ходи на Барби ли искаш? Колко пари? Аз не ги искам, виж какви продават. Вземи си на Барби, яки са. Бе, на Барби, я бягай от тук. Тези са обикновени. Вземи си такова. Хайде. Да, точно. Къде са ми парите? Не ти ги знам. Аз ще го пъта, бягам. Хало. Мой книги. Halo. Čakaj. Danke. Schönen Abend noch. Viki. Ne, bе! Тук има точка, чакай. Точка. Ела да седнем. Защо не ти се падат точки? Много си зле, човек. Ела да седнем някъде. Искам да си отворя тъпото яйце. Еленче! Първо си ти, давай. Имам си еленче! На Вики ти се падна еленче. Дай да снимаме еленчето. Това е сладичко. Снимай сега ти. Имам си еленче. Ти да ми го дадеш. Да, бе. Чу ли ма? Да, бе. Дай. Снимай. Това ще се падне на кака бит. Не може да се отвори. Смисъл, това не ме се рядва. Вижте къде го остави до туалетната хартия. Това не е туалетна, това е. 9 минути правим едно клипче. Ако не ти трябва ми го дай. Да видим какво ще се падне.
Пак това тъпото. Я да го видя. Майко, снимай го. Снимай го Който да е? видят. Някакви крави. Добре, да го без козел ли, какво ще да е? На мен те рисува. Раздържи ми. Хайде, да. Вижте какви малки колички. Мини колички. Мини колечки за мини бебета. Хайде, хора. Ага. Трябва да снимаме някоя китка. Бебе, искам още една. Бяга от това. Ай, това ще му отива. Вижте каква супер градина. Ето, той е Тенгелман. Тът Енгелман. Оле, какъв е то? Оле, викаш страхме! Снимай го, бе. Буса! Къде си очилата? Дай за малко. Не, бе. Не, бе! Ти ми го бутна. Нищо не се вижда. Къде отиваш, бе? Защо Кое не? имаш? Покажи ми, ела тук на лампата. Абе, някакво после ще го покажа в казиното тръкве. Ела тук. Не го фърли това жълтото. Ми то падна в коша. Това бе. Играчката ти къде е? На ти го. Дори го заша. Не се вижда. Айди пак до Тенгелман. Не. Запомниха ни хората. Тук има някакви младежи. Между другото мега грозни. Единият учеше ехо. Така ли? Това да не знам. Имам зеленче. Как ме гледат? Как ме гледат? Шлампе! Кутка. Нега! Нега вика. Ма ти почува? Нега. Да. Откъде да са? Чакай ми. Абе, влизаме вкъси. Was ist wieder? Сервас. Was hast du gemacht? Сервас вика. Янко, бе. Добре, спирам клипа.